Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us, тъй като доста време не бяхме играли тази игра, решихме да направим епизодче на нея. А ако искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 17.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем през цялото време GTA, така че добре сте дошли. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете Hex и HexPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Така. Ух. Сваляме. Айде, сваляй! Тайните видеа. Оле-ле. ДМБГ би трябвало да бъде клиър. Помежду другото. Така. Моля, говоря са по това на играта или... Не. Интересен въпрос. Има кил в навигация сигурно, шорта, монстъра, чисто, или те двамата. Монстър е, здравей. Здравей. Здравей бе! Насам бе, кюфлек! Така, хайде! Какво стана? Василе, аз следя други хора, никой. Не, не съм първи! Хабайте! Трейк дома бъга, къде сте? Значи аз съм в Медбей. Аз съм кафетерия. Тък по сме направиха проветките, брат. Къде има тяло? Къде е Жортинг, искам да чуя къде. Това ще е интересно. Чакай. Админ. Охо, Алекс, как е? Адро беше последно в админ, това ако видях на камерите. Ноп. Ние се разминахме с него. Къде е тялото? Къде е тялото? Не е в админ. Тялото е на лайц. Така, искам да клиърна монстъра и шорт, не съм сигурен дали не е той. Окей. Аз мисля, че тук е ДМБГ и евентно. И аз си мисля, че е ДМБГ, брат. Чакай, че аз си мисля. Аз и Тарика бяхме заедно в кафетерия, след това стоирах към Медбей, брат, той не знам къде е. Баса. Прибра го в турбата! Турбалан мръсен! Абе, тилът ли си, бе? Ех, сместе, той! Издаде се! Той го бе! Няма да чакам, ще се си който ме кикнете, така че давайте на това. Добре, ще кикнете един крюмейт, брат. Не, не го кикнете. Не го кикнете. Ще кикнете крюмейт. А, само два вота? Да, моя си. Ой, очевидно двамата импостъри, Фокс и някой друг. Фокс и Куцака, защото си подкрепят. Аз хейтя Фокса, не го подкрепям, аз съм расист. Да, брат, аз ме жру. Убийте Фокса, убийте го. Не, убийте монстра, той е по-добър. Аз нямам, той е там. По-вкусен е. Убийте го него. Доста бързо се справихме. И само един труп имаше. Рестнахме кулдауна на убийците. Шорта движи с нас. Това малко ме съмнява. Не знам и аз. Ребе, бай монстър е. Ей, коледен джигит, насам. Къде ще хориш, бе? Къде бе монстър е, бе? Къде тръгна за билки пак? Ох. Малеко си, ти ще щупя главата. Не разхълцах се. Гледай го, нищо не прави. Абсолютно нищо не прави. Помощ! Помощ! Ще умра. Тъмусин. Къде е тялото? Монстъра! Чакайте! Цялата игра бях с монстъра, не е монстъра, можеше да му бие 90 милион пъти. Чакайте, не вотвайте! Вънка на коцето! Значи Куцака дойде от посока Communications към Storage, защото го видях като остия към Communications, за да се скрия. Така ли, може и да не е той иначе. Някой ми ги цъкаше! Той е оранжевия, ще му цъкна на главата. Защо на мене, аз ги оправих с тебе, what the fuck? Не! Имаше само едно нещо, трябваше да се штракне и ти го штракна наобратно. Имаше две, аз штракнах едното. Искам да кажа... Котсто. Аз... Абе не са... Монстър е възсус. Аз знам пътове да го кикам. Окей, няма да играе монстър, е от сега се знам. Какво е това? Какво монстър? Мисля, че си ти, бе. Ти си, бе! Не си, бе! Монстър, няма какво. Ти левна и муквай.
бяха оправени. Монстър пък не ми е с... Не знам. Може и да е той, може и да не е той. Оле-ле. Тук имам жички. Като ей така ме разчекне от двете страни на картата, много го обичам. Тук имам само да штракна едно нещо. После имам да зяпам камерите. Така. Айде, момци! Разбързайте се! Шорта. Той мисля, че е чист. Само мисля. Така. Тук съм. Сядам на камерите. Монстъра и Фокса. Шорта. Изгасиха се лампите. Трейка. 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 Трейка и Фокса са май. Трейка! Фокса и монстъра влизат в админ, след което от някъде идва Чорта и Терейка. Шорта беше там всъщност. Фокса, монстъра и Шорта влязоха в админ. Мислех си, че ще стане едно убийство и двамата... Шорта дойде след нас. Мислех, че Шорта ще убие нас. След което се изгасиха светлините, аз излезнах от камерите, моментално влезнах обратно и в Терейка тък му го уби и си тръгна. И аз тръгнах натам и в момента съм в кафетирия. Ще ти кажа какво стана. Чакай, сега ще ти кажа какво стана. Ама не се обяснявай! Махайте го! Не, чакайте! О, не бързайте! Брат, видях го на камера! Ей! Чакай, бе! Ангел е втория! Махайте ангел! Не, чакай! Има лайт. Дъма бъга вотва за трек и отиваме за бутон, след като оправим лайт. А така. Монстъра и аз останем на бутон. Всички останали отидете на лайт. Не. Значи казах. Само Терека, никой друг не волтвате. Ето ДМБГ скипна. Правете така. Си таскове. Не съм скипна, волтна го! Аз и монстъра оставаме на бутон, другите на лайтс. Не, аз съм готов с тасковете! Отидете към лайтс. Правете си тасковете! Имам един таск, успокой са. Някой е реф, ако чака да. Свърших си работата като хората аз. Видях един убиец. Това що го изгасих, аз не знам. Защо? Защо? Какво? Брат, не киквайте! Едине! Един на петима! Чакай, не, само не скипай. Брат, остара са живи и ще загуби. Не са! Брат, не са! Ма умен ли си? Направи си всички таз! Няма да защо! Не! Не киквай да мога! Не киквай да мога! Не кикваме никой! Брат, не киква... Е ванката. Не! Мале, ванката ще ти чупи ръчичките, брат. Не е ванката, защото трябва да е ванката. Значи по принцип. Не е ванката. Ако е друг, Мале. Ако е друг, трябва да е ангел, защото ангел дойде отдолу. И ангел не смява в началото. Ангел се смява в началото. Василе, мокни. Не съм аз. Брат, не киквайте. Скип. Монстър, не съм аз. Но ако са ванката и Васил или ванката и дъма, да, ми дължиш дебел бургер. Дебел. Ще ядеш дебел салам! Дебел салам ще ядеш, да. Няма, не си направя паска. Може ли аз да кажа думата? Аз не съм... Свърши! Бърза и да... Убиме сега... Дебел като за дебел. Гледаме ванката. Ако ванката е мъртъв, е монстъра. Така. Нека видя. А не е мъртъв. Нужно ли е обаче да печелим с таскове сега? Наистина ли толкова много иска да се направя последните два таска? Не ги прави, дай да го кикваме. Айде. Опа. Кой си ти? Ако някой иска да натисне бутон.
Ма не искам аз да си го хабя. Еми, аз нямам. Тогава Ванка ще го изхаби. Не! Какво? Не! Никой! Никой! Тихо, брат! Тихо, има! Тихо, ама, тихо, не! Тихо. Не! Има точно два таска или един? Не! Два таска са и те са моите таскове. Не ме интересува! Аз казвам да ги направя. Не, няма! Ангела, значи! Или Ванката? Ангела, ангела. Добре, тук ще продължа едно нещо. Не, ангел, не, ангел! Ванката е! Не е Ванката, брат. Не, против Ванката е, само той иска да ме кикне! Значи, ако е Ванката... Мокни! Ти си! Не, не е Ванката, брат. Аз ще направя много интересно нещо. Слушай сега, ангел се ядосва, брат, защото до сега не е бил импостър и вие сте ебахте смутанеците. Вие сте... Сега ще били. Как ще ма кикнете мене? Сега ще я го решим. Сега, за да се разкараш. Сега или не? Сега може да ме убият на спокойствие. Сега, чакайте, чуйте ме. Убивате ме, Васил и Зеления да отидат. Ако го направите, докато си направи последните два таска. Прави си тъпите таскове! Фокс, пребай играта! Не, искам да кажа. Той път, ако импостъра не направи кила, аз ще си направя таска. Отивам на Медбей да ме убиете. Импостъра да ме убие. Отивайте си тримата в Медбей, последния ми таска. Тримата на Медбей да ме убиете. Вие си решавайте какво ще правите. Айде, убивай ме. Фокс, ще убия Васил и ще... Някой гледа камери. Виж какво се... Оле. Не! Не! Между другото те кикнах само за да направим 50-50. Васе, натисни бутон. Ело. Какво се случва? Фокс, okay, ти си! Васе? Фокс! Фокс! Да. Фоксе! Фоксе! Не, чакай! Не вотвай! Не вотвай! Ще си загубиш играта. Фоксе! Ждавам те. Фоксе! Сто не го! Нека помислим. Сигурен ли си? 180 секунди. Нека помислим. Така. Са? Що си тръгнал тялото? Къде е тялото изобщо? Васе, брат! Искам да ти кажа... Добре, Васе. Пребай играта! И слушай ме! И слушай ме! Става ли? И слушай ме. Така. Първо... Аз... Ако тялото е в кафетерия, не съм ходил до кафетерия. Отидох максимум до коридора и се върнах. Просто защото исках да се върна пред тебе, за да те накарам да натиснеш бутона. Защото си мислих, че монстър е умрял преди да загубим играта. Така. И ти ме, ти ме, окей. За кой го отговор? Няма да кажа за кой гласувах! Васе, Васе, знаеш, че остава. Вътрешно, да ме бъга вътни за... Вътни за Васил. Защо за него? Чакай, защо за него? Е така, сега ще пиши. Аз вътнах за него. Давай. Защо за мен?! Добре. А така! А така. Е, що? Между другото, ти си идиот за кого. Вие сте глупаци, брат, така ще стане. Тук ще щях да спаса айде, играта, бе, ако Васил бе... Ах, майко! Ще те убия! Ще ви убия! Айде. Вие сте неадекватни! Така е. Верно се. Фокс, оправданието ти никак не задоволи. Монстаре, ти от какви неща се задоволяваш, бе? По-хубави. От големи? Или по-големи. Може. Така. Ау! Оу, шит. Мале, ще стреляме тука. Гангстера уж ги прави. Пък дали ги прави, не знам. Така. Добре, това е готово. Айде. И сега ще ме убият. Къде е тялото? Само се молях да не съм аз. Току-що се разминах с шорта. И не знам. Окей, шорт линка пъти умре. А за кой правеше на тебе weapons? Гангстера с мене. Къде е тялото, Василе? Не знам, правя си Адро, Адро, къде? Тялото е точно на входа на това отстрани, където има два таска с корабчето за бъде. Навигации. Така, искате ли сега Ванката да се обади тук, защото Ванката знае какво стана? Точно, защото Ванката отиде на там и мисля, че си опре порт. Пускал се сега, че хора, защо не ме слушате, бе? Шшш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 šš Млъкнаха най-накрая, че щяха да се изпотрепят. Абе, брато, какво направих? Мютнат ли съм? Мютнат съм. Така.
Адро ще ме заколя, нали? Не дей! Не се прикривай с мен! Не правиш нищо! Само стоиш! И се опитваш. Не! Не! Не те искам! Далеч от мен. Ха. Аплодвам и след това директно имам карта. Изгасиха светлините, сега ще се мре. Само аз и си ръшвам тасковете винаги и не се мутая. Час като ги глирам останалите. Опа! Благодаря. Да ма бъга. Тук имам жички. А да отиде надолу. Дали излезе от там? Я да видим. Или е умрял? Гангстер? Охо. Гангстер, ама видях Фокса. Фокса е в кафетирията, беше стрейк. Супер ти. Гангстер, да кажеш нещо? Да, аз искам да питам Гангстер, как така, когато бяхме в... аз бях в админ и той изведнъж отиде в Electrical. В смисъл, излизаш от там, когато аз влизах. А, добре. А? Еми, как така, брат, при положение, че беше с... На Electrical няма вент, така че си се... Ама не, мисълта ми е, че ти не тръгна към Electrical, но тръгна на горната страна, когато видях, брат. Не, глупости, на към Electrical тръгнах. Имаше някой там, е, добре, брат, е, добре, как тогава ти излизаш от там, като аз влизам при положение, че бяхме двамата в това, брат. И излязохме почти по едно и също време. Може би една секунда разлика да има. Не знам какъв то въпрос си сега. Фокса ме гониш и през... Кажете си кой къде е бил, почвам с Адро, къде си в момента? В момента съм в Over Engine. Монстър! Не искам да казвам, защото забрай. Дрейк! Админ. ДМБГ. Админ сега тръгнах към Communication. Communication. Да. А ДМБГ къде си? Communication. Гангстера знам къде. Коце? Аз съм на Shields. На входа на War Engine с монстъра. Ванка! Аз съм точно пред... Тъмън ще влизам в Medbay, бях в админ с Терейка. Ти подкъде знаеш къде съм вече? Ще кажа само, че Адро и Коцака по едно време бяха заедно. Кога бе, аз него май не съм. Не знам, значи разминах се с гангстера и след това имаше тяло и го репортнах. Ти си кафе, бе? Аз съм твърдо за първия кил. Чай, къде е тялото? Чай, къде е тялото? Тялото е в навигации. Ама навътре в навигация или на входа на навигация? Болтът. По средата. Нито на входа, нито навътре. С Фокса кога съм чай? Аз минах покрай навигация, обаче съм влизал вътре, не съм видял тяло. Еми, то не трябваше много да влезеш, за да се види репорта. Репорта ми се видя отдалече. Така ли? Айде, ботите го искам. Не знам. Смисъл, не знам, това казвам. Добре, чам, кой каза, че... Вие според мен обаче... Значи, или Адро е направил предния кил, защото е бил близо до гангстера. Ама гангстера в началото правеше това... Защо бързате да волтвате? Той в началото правеше... Weapon. И какво? Не съм ни казал да го волтваме, бе. Чакай, не съм казал, казах, че ще го разминах. Ти сам ми каза. Да, казах, че се разминах с него и видях труп. А мене ли ме? Да, викаш и сус ми. Еми, чом ти е сус, аре? Еми, не знам. Съжалявам, ако не си. Просто това се получи. Чакай, какво е правил? Васе, не разбрах как си се разминал с него. Къде си се разминал? Ами, аз бях в О2 и после слезах надолу към Шилц. И аз се разминах с него на Шилц и на входа на навигация имаше труп. Черен. Фотно съм, ей, на фак. Не съм аз. Макар и да си мисля още, че има вариант. Може съм аз. Дано не съм сбъркал. Сега е целият рунд от Фокса. Въпреки че не се знае. Няма такава наглост, излез. Снимам! Айде. Чакай. Не се мютни. Мале. Мале, мисля, че се мютне. Лош монстър. А! Отворете! Видях крака. Куцак? Бяхте, бе. Някой ми кенсъл на скана, брат. Какво? Това беше от Васил. Куцак? Ей, какво пак аз, бросте? Ти беше в... Куцай, няма. Сега ще свърши. Охоро се преебахте вашата игра, не може. Ще свърши. Гледаме те всички. Дано падеш от кораба, дано! I guess.
Той дъма бъгато няма толкова IQ, бе! Спуна за гонките! Ааа, предам се! Монстърът си 12 милиарда хиляди IQ. Кебе, бе, как монстър изгони всички килмейто, бе. Просто ми изгонил, бе. Не, брат, искам просто да направя нещо за клипа, аз искам... Бе! Става, няма информация за абсолютно никой, просто искам да киквам. И с това не става интересно по принцип. Чао, монстъре! Ами до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден, също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай-бай!